Здравейте в неделя. След поредната катастрофа с камион край мястото, на което загина 12-годишната Сияна, държавата със спешни мерки за обезопасяване на пътния участък. Вътрешното ведомство ще проверява спешно своя обществена поръчка, в която за повишаване на безопасността на децата на пътя е предвидено купуването на икони, химикалки и балони. МВР обяви обществена поръчка на стойност 420 хиляди лева за закупуване на 30 хиляди икони, лепящи се на стъклото на автомобила с цел да пази децата по пътищата. В рамките на националната превентивна кампания за децата в областта на безопасността на движението по пътищата, финансирана от Фонда за безопасност на движението, са поръчани 30 000 икони, 30 000 жълти мешки, 15 000 плажни топки, 50 000 балона, 30 000 сини химикалки, 1000 значки. Добър вечер. Това, което се знае, е, че в поръчката е във връзка с националната превентивна кампания за децата в областта на безопасността на движението по пътищата. През центъра на МВР съобщиха, че министър Даниел Митов е поискал успешна проверка за начина, по който тази обществена поръчка е обявена и каква е нейната целесъобразност. Или с други думи, ще се проверява доколко с икони, балони и плажни топки пътищата ще станат по-безопасни за децата. Любопитната обществена поръчка стана ясна след медийни запитвания до вътрешното ведомство. Министърът на Вътрешното министерство е разпоредил проверка на поръчката. Питахме МВР, защо са им 30 хиляди икони, жълти мешки, пак 30 хиляди плажни топки. Питахме ги също така, кой е одобрил кампанията за превенция на пътя в този вид, кой е обявил обществената поръчка и кой издал заповедта всичко това да стигне до желание да бъдат похарчени 420 хиляди лева. Дали получихме отговор според вас? От МВР не потвърдиха тази информация за нова. Не успяхме да се свържим и с Милтенов. Очакваме да видим какво развитие ще има темата. I do not know that answer right now, but I will do everything in my power to get that information for you. Да, и все пак има и деца мюсюлманчета. Да. Едва ли не идеята е, тогава трябва и за мюсюлманчетата някакъв там материален. Защо няма включена захар в обществената поръчка? В Нова Загора, да припомним, 2015 година един кмет търсеше със захар. Сега отиваме в Нова Загора. Там е Румен Бахов. Слагаме следващите минути, може би в рубриката Пълен абсурд, защото общината с някакво такова официално постановление реши, че пътищата в града трябва да бъдат поръсени с захар, за да се махне лошата прокоба на ужасяващите катастрофи в района. Кмета бил така решил, баба Ванга била така казала. Господин Николай Грозев, кмет на община Нова Загора, здравейте! Вижте, в рамките само на няколко дни на територията на Новозагорска община се случиха две много тежки пътно-транспортни происшествия. Поредих на домакина на общината, заедно с един от шофьорите, да тръгнат с един автомобил и да поръсят по осовите линии на всички посоки. Да. What? Нека да прогоним, господин кмет, и всички зли духове и лошата поличба или прокоба, която нанесе толкова поражения. По древно предание, когато се поръси с захар, се гони лошата прокоба. Поръсването трябва да бъде много равномерно и в никакъв случай да не се хаби захарта, защото кристалната структура на този продукт поглъща негативната енергия. Господин кмете, нека да поръсим и над магистралата. Вижте, от край време България и българите са оцелявали благодарение на религията, на писмеността, на културата. Имаше един куриозен случай при откриването на лот 2 на автомагистрала Тракия. Това е Стара Загора, Нова Загора. На официалното откриване присъстваха премиерът господин Борисов, президентът, еврокомисарят тогава Йоханес Хан, министри. Да, но нямаше. Но изчакахме около 15 минути да дойдат свещеници. Свещеници не дойдоха. Амен! Амен! Thank you, Johnny. На тръгване премиерът господин Борисов
каза на организаторите, докато не дойде свещеник и не бъде поръсен и осветен магистралата, да не бъде пускано движението, така че аз се надявам, че за ръката на господин Борисов е изпълнена след това. Много се надявам и аз за ръката на господин премиера да изпълня. Защото нашия Господ са го мъчили по най-отвратителния начин. Вързали го на дървото на кръста да го носи. И изведнъж се покава отгоре и казва ту-ту. Възможно ли Ангел Христов да се е прибирал неколкократно, редовно през тези години? Не мога да кажа нищо, брат. Не мога да кажа нищо, брат. Това е толкова валидно и за нашите нрави. I want to reach 1 million likes. So please sarapakara. Okay, thank you.